съм разсея нещо си, правя, аз не гледам сега толкова съсредоточено върху нещата и натискам на това нещо, при което абсолютно нищо не се отваря и 5 часа по-късно вечерта, докато си бях, дори бях на стрим в Twitch, ако не се лъжа, Ивайло идва от оттатъчната стая и вика, бе, ти видя ли какво се случва? И един колега от университета беше и пратил, че се е качила така снимка. Моментът, в който го видях това нещо, изписа, че акаунтът е заключен и нищо не може да направиш там нататък. И така, препарират